Здравейте, ютубъри, аз съм Сташ 123, тук с мен е... Кой е с мен? 10. Може да чуете леко пръщение от микрофона ми, защото... Абе, да размагам. Добре, и това е в неговия тъп сън. Ба, ти чуеш ли? Абе, ти не искаш ли сега те попана по зала? Неща ме банваш с него клип. И... не сме се развили много. Нищо не сме се развили по-точно. Имаме дърво. Нищо нямаме. Имаме дърво, нищо нямаме. Да, и не мога да излява от къщата, разбира се. Как ще излява вънка? Малец са. Да, как? Малец. Как се ляга да спи в този сервер, аз не знам. Ами... Си единственият човек сервера. Виж го, скелет майка, уча майка. Скелет ми говори за майка. Аз пък ще играя билярда в Facebook. Добре, после ще снимем на билярда. Как го пръскам. Да. Аз ти казах. Мъквай. И... Кажи чао на YouTube. Кажи чао на YouTube, бе. С Богом. С Богом. Ай, Чао. да, До нови срещи!